И основната ни идея е да покажем тази култура, защото смятаме, че има страшно много заблуди за нея, тъй като тя не е прекалено далечна и не е позната. И много рядко хората имат директен достъп до нея, за да могат да я опознаят. И затова, може би, покрай това неразбиране и незнание, някои хора изпитват негативни или смесени чувства, или се заблуждават за неща и вярват на медиите или на други хора, които внасят напрежение. И една от основните ни цели като франчайз на този фестивал в Бургас е да покажем всъщност истината за тази култура, как изглежда и как те говорят за себе си и за собствените си животи и ежедневие, за да може хората с едно малко по-голямо познание да могат да проявят разбиране и толерантност вече и да видят, че всъщност всички сме хора, не сме чак толкова различни, няма значение дали сме една религия или друга религия, или нямаме религия, дали сме по време на война живеем или сме по време на мир. И затова ние си го правим редовно, както казах, за трета година. Тази година решихме фестивалът да бъде малко по-официален в Бургас. Затова ще бъдем в камерната зала на театъра, която е една прекрасна зала, изглежда като киноклуб с меките седалки, с големия екран, много е уютно. От 21 до 24, 4 дни имаме, по 2 филма на ден, като ще представим 7 късометражни, 7 пълнометражни и една късометражна програма. Интересното, което решихме да направим в допълнение към самия фестивал, за да бъде той малко по-интересен и малко повече фестивал, е да открием една изложба в фоайето на театъра, която ще събере фотографии на фотографи членове на Бургаска фотографска общност и тя се казва "Турция през нашите очи" и всъщност представлява погледа на нашите фотографии към Турция. И това са снимки, снимани по време на техните пътувания в Турция, екскурзии, пленери, които те организират много често. Не знам дали знаете, но те работят много с турските фотографски общности, имат сключени спогодби за културно сътрудничество с фотографската общност в Тикерда. Много често правят изложби там, те са канени и са много уважавани и много ни се иска това да бъде една стъпка към представяне на нашата съседка тук, през нашите очи и искаме тази изложба след това евентуално да пътува в Турция, за да може да видят и от турските любители на фотографското изкуство, ако мога така да кажа. Тоест, за пореден път заявяваме, че ние сме отворени, че изкуството е изкуство и то е равно за всички, че те са ни съседи и трябва да работим заедно за по-добър свят.